Сипи ми рап. Сипи ми рап. Сипи ми рап. Какво става, хора? Аз съм Пепонски. Днес ще играем на Minecraft Pocket Edition. Най-новата версия. Вижте. 15.90.1. Ето го и тук. И гледайте какво за бога намерих. Това, ако се чудите какво е, да. Пък трябва да... Да, това е от новия апдейт. Това е Temple. Сега трябва да се кача. Да, тук има 3 боса. Къде изчезна тази година, бе? Ело тук, бе. Ня. Добре. Трябва да намеря 3. Кома гледаш, грозен? Трябва да намеря... тук има. Ето 3 такива гадини. Къде бе, кога ще убия го? Мокър спонж. Има ли тук? Не. Не. Добре. Сега ще намеря и другия. Този епизод ще експлорваме Темпъл. Експлорваме. What? Да. Тук има ли нещо? Не. Да, няма нищо. Сега... Тук... Бошчи циганин няма. Тук няма. Дали нататък? Това какво е гигантско. Дали на тук ще има циганин бос. Ето гледайте колко грамадно. 3 блока е високо това. То не е това ми то. Това боса на темпъла. И да, в този клип ще експлорваме темплето. Това за първ път го виждам. Оп. Йеп. И добре, тук има някакъв спонж. Ръц. Нямам си на представа къде може да е в момента. Дайте пак да прегледаме и те големите коридорчета, защото отново може да има някакъв шанс да е тук. И пак. Ето го и третия. Вижте колко е гигантски. Вижте, затваря си шиповете, като тръгва. Иначе само сидят му отворени. Get wrecked. Мисля да е това. Хора. Щупи го, сега ще го поправя. С какъв е? С такъв, нали? Да, ето. Малко лагва. Заради апдейтите. Ето сега ще излезем от играта.
Вижте какво грамадно и огромно чудовище е това, този темпъл. Също сега ще ви покажа на едно място. Къде беше обаче? Тук май съм бил или не съм. Оп. Ено тук. Трябва... Ох. Трябва на едно място. Ето го мястото. Ето тук. Оп. Ето тук. Колко време. Ето тук. Няма, ако щете ми вярвайте. Обаче аз ще си взема такова блокче. Има голд блокове. 4 голд блока има вътре. Ако сте бедни на голд, можете да си вземете. Би трябвало още едно. Такова да има. Какво стана? Отварата за видимост ми свърши. Вижте колко е тъмно, когато ви спре отварата за видимост. Като я спуснете и гледате колко е светличко. Сега да намерим и другото, което не знам как ще. What? Аз от тука дойдох. Добре, хора. Това ще бъде от мен. Аз съм Пепонски. И благодаря за гледането на този гигант, който е супер голям. Както виждате, ето му и размерите. Сега, само да видя откъде се правише. Искате ли да видим с текстчер пакове? То фантастик. Ще ме е заключен. Нищо. Майнкрафт. Добре, хора. Това беше от мен. Аз бях Пепонски. Абонирайте се за мен. Дайте лайк за този гигант. И супер почна да вали. Добре, хора. Това беше от мен. Аз бях Пепонски. Коментирайте, оценявайте и